Радвам се, че сте с нас днес. Сигурна съм, че ще минете тази пандемия. И след това ще се почувствате много по-добре, духовно, емоционално и физически. Намираме се тук, в Форт Лодърдейл на Съединените американски щати, където е най-лошата пандемия. Ние предаваме тези предавания по телевизия, радио, интернет, наживо, започвайки Аржентина, Патагония, Съединените щати и 193 още страни по цялата ни планета. Ще отделя един момент, за да говоря върху новата ми книга. Аз открих ваксина за тази пандемия, която я виждам в моя личен живот и която е диспонибле, която е на разположение на всички ни. Аз ще ви науча стъпка по стъпка как да преодолеете този страх, тази депресия и това безпокойство от тази пандемия. И не само заради пандемията. Вие ще успеете да преодолеете всеки вид проблем. Вие ще кажете, а, на мене няма това да ми се случи. Вие не знаете какво на мен ми се е случило в миналото, през какво минавам сега и какво може би ще ми се случи след време. Всички тези чувства и безпокойства са напълно нормални за ситуация като тази. Преди аз си позволявах да минавам през тези емоции, през тези чувства. Казвам си, о, аз съм в средата на една пандемия, всичко това се случва. Но имам една радиостанция, която е онлайн, която функционира 24 часа на денонощие и 7 дена на седмица. И се чува и се вижда по цял свят. Хора ми се обаждат от всяко кътче, всяко ъгълче на света. От всички страни на света, като Аржентина, Съединените щати, България, Канада. Вие кажете, която и да е държава на този свят и ще видите, че аз съм слушана там също. Увеличили сме обхвата на целуларите, на лаптопите, на компютърите, които да позволи да пристигаме и да се чуваме ясно и добре във всяко едно кътче на тази планета. Идвайки даже в Венесуела, Куба и други още държави, където е много трудно да се постигне да се има интернет. И въпреки всичко, го постигнахме. В моите молитви към Бога, аз се молих да ми открие как аз да преодолея всичките тия проблеми, които в момента хората ме питат и хората искат съвет за тях, а това са същите емоции, които аз изпитвах преди това. Аз чувствах безпокойство, страх, депресия, страшно силни. Но Господ ми говори, говори ми на моето сърце. И Бог ми каза, ще ти дам една ваксина, която да помогне на всичките тия хора, които ти задават въпросите, и на самата тебе също ще помогне. Взех молив в ръка и не можех да пиша толкова бързо, колкото мисълта ми. Worlds may me overcome. Мислите на Бога бяха толкова силни и бързи, че едва успявах да ги запиша, но дойдоха дълбоко в моето сърце. Тези думи, които той ми говори, ми помогнаха да преодолея
моята собствена депресия, моята собствена собствено безпокойство и моето собствено моят собствен страх. Те бяха толкова силни и могъщи. И аз си казах, хайде бе, в средата на тази пандемия и на тази криза, ха, как е възможно? Но аз разбрах, Господ знае всичко, това, което сме направили преди и даже това, което ще стане в бъдеще, което ще направим. Включително и за това, ако вие сте загубили някакво любимо същество, приятел или човек от фамилията, Господ ни изненадва със своята мъдрост и със своята сила. Включително и душата на този, който е си я отишъл, не е пристигнал на небето. Господ му казва, хей, какво правиш ти тука? Аз не съм те и очаквал. Може би, когато вие сте били деца и вие сте чувствали, че вашите родители са се опитвали да се чувствате като най-желан, с най-голямо предимство. Така е. We are God's favor, and we have to believe that. Или обратно, някой от вашите родители, един от тях, или ако сте живели с някоя друга персона, освен тях, сте усещали, че не сте желания, не сте най-обичания. Така е, но всъщност Господ не ви дава да се чувствате по този начин. Помнете, всеки от нас е любимеца на Господа. И всеки от нас, всеки ден трябва да си повтаряме. Аз съм неговия любимец. Аз съм най-предпочитаното същество пред Бог. Повтаряйте си го всеки ден, защото е така. Тази книга, която ви предлагам, има огромно значение за смисъла и за силата, която получаваме от Господ. Не е нещо, което аз разказвам само за себе си или просто искам да се похваля или така нататък. Не. Това е една книга, която се прилага за всеки от нас, която има значение за всеки един от всички вас. Тази книга не е за мен. Тази книга ми е даде Господ. Можете да я намерите в Barnes & Noble, Kinder & Google, Megalus Magalu, AB and other online и всички останали онлайн или на линия. Когато купите едно копие от тази книга на испански, вие автоматично получавате гратис едно копие на английски и обратно. Може би вие имате някой приятел, някой съсед, някой роднина, който говори испански или английски. След като вие сте били благословени от Господа с вашата книга, можете да подарите на съответния език тази, която вие за гратис, за да може да се благослови и друга персона от това слово. Книгата е отпечатана на хартия и вие можете да си изберете какво копие от тази книга предпочитате, твърдо или по-флексибъл, по-меко копие. Където и да се намирате по света в този момент, в която и част, вие можете да получите тази книга via интернет на какъвто и да е апарат, който имате, който приема интернет, може да бъде селфон,
телефон, може да бъде някакъв компютър или лаптоп, можете да го свалите и да започнете да четете книгата в този точен момент. И както ви казахме, едното копие идва на испански и можете да го купите на една цена, и копието, което идва на английски, е като подарък, който няма цена. Така че можете да започнете да четете тази книга в този точен момент. И също така е също като аудиокнига за тези, които не предпочитат да четат, а предпочитат само да го слушат. Потърсете я също така в аудиторните книжарници, откъдето можете да я свалите. Аз се насладих на тази книга и се надявам вие ще се насладите също на този много могъщ меседж, който ви давам. Бог да ви благослови!